Здравейте, братя роми! Нямам думи вече, намирам се в Германия, работа, семейството ми е в България, в село Войводно, където стана този инцидент с военния. Здравей, Кънчо! Здравей, Чичо, здравей! Здравей! И просто нямам думи вече. Него дигат багаж, не знам, децата на пътя и чудим се как да свържем двата края. Просто вече нямам думи докъде ще стигне. Но това, което направиха във Войводино, няма как да го забравя. Сумати пари сме дали, материали и какво ли не. Толкова мъки. Просто доста хора от Войводино ще пострадат много. Много хора ще пострадат. Крайните къщи, особено крайните къщи, ще пострадат много. Здравей, Георги! Здравей, бърчет! Някакъв ад е върчета, ама няма начин. Заради някои хора е такива ненормални, скачат, бият се, в който наистина тези две момчета наистина нямаха вина. Здравей, душки! Наистина нямаха вина. Предположение, че ония се напил, не може да се качи върху бордюра, да тръгва да ги блъска и назад, напред да ги псува. Който да е, ще налита на бой и мен да ме нападнат, и аз ще налита. Просто не става. Той може, ние не можем. Как така? Каква е тази България? Каква е тази нация? Какво това чудо? После викат циганите лоши, циганите били ненормални. Вие нормални ли сте? Тия хора къде да идат? Какво да правят? Не знам. Но това няма как да се забрави. Войводци, ще пострадате много, ако ме гледате някога. Просто много ще пострадате. Крайни къщи ще горите. Ще ви разкажем играта. Ще видите колко са... Аз ако имах възможност да се прибирам в България, при първа възможност, при първото нападение също и аз щях да нападна. Ама не може президент България, предположение министри, президент и не знам си какво, никакви мерки, хората не могат да си приберат багажери, къде са дали по 10-15 хиляди лева и са на пътя. Всичко са им затрупали, всичко са им изринали. Това на какво прилича? Душки, жена ми в момента пътува за Перущица, кара ми багаж. Събрава някои багажери, кара ги в село. Това няма как да се забрави. Децата също са в Перущица. При сестра ми Душки. Ама това няма как да го забравя. Няма как. Много войводци ще пострадат. Много. Ще ви видя как ще идете на борста на първенец. Ще ви разкажа играта аз на вас. Тогава ще видите вие колко са луди циганите. Наистина имаме в село, аз не съм казал, че нямаме. Имаме и лоши момчета, наистина, в смисъл пият, пускат музика нормално. Някога и те са нарушавали, не може да кажем, че сме уникални, ама не може да се отнасяте така с нас. Просто няма как. Сега фанати са момчета, съдът са там, какво правят. Заради тия глупости и това къде скандирате втора катуница. Ще видите вие втора катуница. Не си мислете, че няма да... ще ви остане всичко е така. И крадете повече от цигани.
Бутнаха им къщи, бутат им врати, разбиват им вратите, влизате вътре, взимате им печки, взимате им дърва, багажери им взехте, музики, лаптопи, не знам си още какво. Това на какво прилича? Кой краде? Циганина или гявура? Или, извинявайте, българин? Айде. Кой? Войводци просто много тежко ще живеете. Си направите сметката крайните къщи, как ще живеете. Ще трябва всички съберете на центъра на Войводино да живеете. Ще пострадате много. Мамето ви мръсно деба. Ако някой българин си вари на пътя и някой циганин не тъй с колата направи, какво правим? Няма да го бият ли? Естествено ще го бият. Ще му чупат кола, не знам си какво, не знам си какво. Както сега стана и къщи бутат. И това също ще да стане. Ама ако някой българин набие циганин, никога няма да се моделизирате, съберете да идете при тия хора да кажа, ей, чакай ти защо търмозиш тия хора, защо ги биеш. Оня ден Гоша Севрийски ударил циганка, както си вари на пътя. Вари си човека и си пазарува, ударил един токат, да не си посмява да идиш да кажеш полицията, ще влезне и ще те закола у вас. Какви сте тия работи, какви сте тия заплахи? Гошо, ами ти забрави борсите, моето момче. Че рано или късно на борсите ще се срещнем. Ти така се отнася с циганите. Запомни това, Гошо, Севрийски. Запомни го. Обиждате кмета на Войводино. Ми какво да направи този човек? Защитава от циганите. Той не защитава циганите, той не защитава българ, той е посреда. Той е длъжностно лице, който наистина добър човек. Ако може да помогне на някой, помага, ако не е лошо, не прави. Наистина. Сега, обеща човека, ще се моделизира, ще се съберат там, ще направят някакви документи, ще се раздадат парцели, който има възможност в началото, ще тръгне, ще направи, другите по-малко ще си направят. Какво стана? Цигани да се махат. Цигани на сапун. Чакай тия хора. Не става така. Не става така. Цигани на сапун. Ще видите и вие сапуна. Ще видите вие сапуна. Рано или късно ще разберете за какво става въпрос в цяла България. Ужас. Спокойно, пътя. Не е толкова спокойно, душки. Не е толкова спокойно предположение. На най-коти. На вятъра за какво? Гледай тук какво става. Сняг, работиш. Вой перуцате и гярово багаж. Няма как да го забравя. Няма как. Толкова багаж, толкова нещо съм дал пари. Предположение, тук ли съм купил? Материал. Казаха, март месец ще се раздадат парцели. И какво правим сега? Всичко отиде по дяволите. Всичко по дяволите. Няма как да го забравя. Всичко много това зависи от нашите роми, че не се събират на едно, не са единни. Преди 5-6 години един човек от село разказвал, бил паднал момчето и си отрязал врата. Ръцете са му били в джоба и паднал на резачката. Чакай, бе, моето момче. Ти ще паднеш, няма си сложиш ръцете или нали си удриш ръцете, а той е тук. Съдната артерия. И на място. Защо тогава не се събраха цяло село да идат? Ей, какво стана с тази циганче? Защо така? Защото не са единни като българите. Искат само цигани, мачкат цигани. Това е. Ама и вина имат и нашите цигани, да ти кажа, като дойде време за гласуване, никой не гласува за роми да влезнат в парламента. Всички ГЕРБ. Добре, ГЕРБ.
ВМРО, добре, бе. ДПС, не знам си какво. Нямаме хора. Нямаме. Няма и да имаме. Никога, никога няма да, аз казах, от тук нататък вече никога няма да гласувам за никой. Кандидата ли се, било турчин, било цигани, без значение. Веднага ще гласувам за тях. За да може да имаме човек в парламента. Ма нашите цигани някои не разсъждават. Да имаме човек в парламента, за да може да защитава малко или много. Каракачанов, цигани. Къв министър си ти, бе? Боклук, Каракачанов. Къв министър си? Предположение обиждаш като селяни. А те знаете всъщност какво е цигани. Искат да знаят. Гадатели. Ние гадатели сме. Тапанари. Само там нищо няма да можеш да направиш, докато нашите роми не са единни да се съберат и да протестират и те. И това ще стане. Защото в Чехия, Румъния, Сърбия, тук от Германия се събират всички и тръгват за България. Даже и цигани. Представи си, Турция сега се мобилизира и те ще дойдат. Значи трябва да си направят малко сметката, че турците 500 години какво са ги правили? Пешеходна война. 24 часа ще ги помлее всичките. България са 1 милион чисто българи. Да кажем, че са българи. Ама ние сме 4-5 милиона само мангасари и турци. Трябва да си направят малко сметката. Ако те се дигнат 1 милион, просто ще ги смачкат. И край до там са. Не мислят. Не мислят. Ако вземат да се изследват, то дали има изобщо българи? Българи има ли? Няма българи. Колко време бяха под турско робство? Тече турска кръв. Наша кръв тече във не вените. са българи. Ние българи нямаме. Хубавите българи са наистина помаците, да ти кажа. Те са българи. Защото те тогава се потупят